трета. А намерете ми някаква нормална диета. Тук до няколко дена трябва да бъдат първа ракета. Смисъл, моля ви поработете вместо мене, че аз на морето няма да мога да стана веднага барета. Ма трябва колата поне да мога да се кара на пета. Мани на този етап не мога излети самолета. Трета стюардеса ми вика по-намалете капацитета. Елементарно, нема парички, нема реклами, нема турнета, нема да взема награда ни от жена ми, ни от планета. Вода ям, никви прасета, телета, филета, кюфтета, спираме тия питията, мани ги тия мезета. Караме само на 2% мляко, боб, гарнета, плод и зеленчуки, 2 кафета, друга диета в момента не може се. Е хубава работа. Спираме ядене, пиене, секс, ама от стрес, нема ли ми падне имунитета? Аз не мога като тебе само по кафета и да дъвча наргилетата, да мине повертета. Аре бегай, че свърши куплета. Не шлапнеме, бе, не е нормално да нема ядене. Разбираш ли, че съм гладен? Не шлапнеме, бе, не е нормално да нема ядене. Не шлапнеме, бе, не е нормално да нема ядене. Не шлапнеме, бе, не е нормално да нема ядене, бе. Най-вероятно на някакъв етап няма така да умирам от глад. Какво да направя? Мани майтапа, ти си роден в тенджера, брат. Тялото яло, пило и спало и като цяло само седяло. Едно огледало го изненадало и се оказало надебеляло. Старата песен, бара е тесен, пак съм трезвен и съм бесен. Как ядете само салати, я напуснете илюминати. 200 коремни преси, телефона звъни. Кажи бе, тати. Мет ми капе на сърцето, въглехидрат. В интернет всичките сте академици, парамедици. Нема ли пици, аре мекици, ама не може, еми ходи си. Тука па неква кака ми вика, нема ти доя къла главата. Нема да доя, ма мога да доя да ти запълна в добнатината. Моля веднага кажете за мене кой модел витамин. Оня в магазина ми вика пини, карнитин. Ама дебел ли ме нарече, той е смел господин. Пак добре, че не вече не е взел вазелин. Гладен. Не шлапнеме, бе, не е нормално да нема ядене. Разбираш ли, че съм гладен? Не шлапнеме, бе, не е нормално да нема ядене. Не шлапнеме, бе, не е нормално да нема ядене. Не шлапнеме, бе, не е нормално да нема ядене. Разказвам сега кулинарна история за мъжа и храната, това е моята теория. Фитнес лаборатория в моята стая. Ето калория пак изгаря, докато котето галя с цървичак. Сега ще запаля. Айде пак на доктор, 120 лева, ама ми даде рецепта. Погледнах я, абе, тия за мене са неква секта. Въздух и вода на пара, въображаема цигара. Ветер и мъгла на скара, какво да правя в тази държава? Спора с треньори, говоря с мои доверени паникьори. Всеки втори вика сори, муци, зеленчуци. Тая фраза ме смаза, казах ти мраза праза. Заради тия тъпоти обикновено ям за двама. Хората по 2 екземпляра отиват към бара. Аз седа и гледам тъпо кантара. Колко бързо преработвате храната. Дай една пържола и си вземи киноата. Гладен. Не шлапнеме, бе, не е нормално да нема ядене. Че съм гладен? Не шлапнеме, бе, не е нормално да нема ядене. Не шлапнеме, бе, не е нормално да нема ядене. Не шлапнеме, бе, не е нормално да нема ядене, бе.